скрия лицето. Добре, почвам. Анонимен. Здравейте, хора. Ето го анонимния. Днеска сме в училище. Възможно. Не е яко, май без. Много глупаво. Ето го анонимния. Айде да вървим на някъде анонимен. Тук ли в училището? Аре си приветите видяха вече. Ого, сега малко така ключка. Какво? Анонимния разкрит! Това сега са буковици. Ей, купуса на банка ДСК. Ще паркираме малко. Да ще спим малко. И че ви първия звънец. Голямо изключация. Добре, както да ви звънец така. Звънец на хора. Вие хора ще се видим, когато отидем в стаята. С него няма нищо видяхте. Здравейте, хора, сега вървим за индийски уроци с Давай Крос. Абе не бе, чува се много просто. Чакайте така да. Много влезем нещо в код. Кога ще се видим когато ще стигнем. Ние сме откривали. Няма нищо, въпреки че не сме стигнали. Няма нужда. Доста хора се включиха в клипа. Да. Това ще е за 20 абоната хора. Този клип. Снимахме как бяхме със Светли навънка. Играхме на една игра. Снимахме в междучастието в моя клас. И ние сме заедно в един клас. И сега като свършим английския хора. Да, и като стигнем ще... Да, и да знаете, че ще има кадри как тренираме в каратето. Знам, ще накарам някой да снима. Не знам, виждате ли го, 30 и колко става? И ще се върнем след като стигнем. Да, защото тук няма го чакаме на... Да. Там? Айде. После на карате ли си? Да. От колко? От 6. О, як ресторант. На мен много ми харесваше, ама нещо яденето не ми харесва. Нали, яко изглежда. Той на реално не е много яко. Вау. Колко време е вече клипът? 3 минути. Добре. Мечта. Не. Имам
Добре хора, още малко време ни остава да стигнем и ще седим. Вижте най-дебелото и най-смешното нещо на света. Стик, нали? Виж какво е грозно. Опа, чакай. Вау. Да, върнахме се. Да. И сега ще го спрем, докато Да, харесайте клипа също, ние няма да го спираме. няма да го спираме. Има още. Ще има още кадри, но с Рости това ще е последната. Ще има клипове с различните ученици от моя клас и приятели. Така. Нека се качим догоре и да се разделим за малко. И за вас ще бъде секунда, дори по-малко. Но за нас ще бъде 2 часа. Правно сме. Карате шинка вече. Добре хора, ще се видим като свършим. Добре хора, да кажем нещо. Не знам ще такова ли. Ще снимам ли от каратето. Просто не знам какво ще направим, за да снимам и на каратето, просто изобщо не е сигурно. Вижте тази просоти отново. Какво е дебело, вижте отгоре е някакво много странно и червено, дебело, червено и жълто отгоре. Нали? Добре хора, ще се видим ако снимам на каратето. Иначе, чао! Не, няма да чао. Ще се опитам нещо да снимам, но не е сигурно. И няма да мога да отворя. Ще видим. Може би клипът ще се свърши, когато се върна вкъщи. Добре, да спра. Добре хора, ще се видим. Ще се опитам. Не знам ще успея ли, но ще снимам поне нещо. Или ще снимам снимка. Сигурно. Снимка. Да. Снимам снимка. Може би. Не знам хора. Просто ще видим. Ако видите следващата част, добре. Ако не видите, какво спре? Това е живота. Бай-бай!